Днеска сме на фул релакс. Се занимаваме с опънати тавани. Представете си. Такива приятели днеска имам. Шегувам се. Вижте за какво става въпроса. Може да си видиш всичките тук дреболийки. Какво? Ама то живо ли? То от човек или не? Шегувам се. Значи за какво става въпроса? Опънат таван, сътенен, с декоративната зона. Гледайте логото, колко готино. За тая зеленина, с това всичкото. Декоративната стеничка с LED лентата. Жълтата. Просто идея за... Мисля, че също така за някакъв шоурум или за някакъв кабинет. Зъболекарски или не зъболекарски, така ли? Може да бъде за различно. И така, вижте зоната. Просто всичкото с едно платно. Се опъна, сложила са полиолеите за един ден и край. Трябваше да направим още едно помещение, ама не успяхме. Вече край. Весели празници! Всичко най-добро. Благодарим ви, че ни се доверявате, че ни последвате и всичко така нататък. Веко силинг за вашия дом.